Не се занимай, отиди, напукай се в събота като идиот в Алегро, стой, после неделя спи цял ден, неделя ходиш да гласуваш, защото то всичко е така или иначе тия са еднакви и всичко е решено. Не е така. Когато не гласуваш, ти казваш, аз нямам проблем с това около мене, с гадостите около мене. Аз съм окей. Разбираш ли? Да. И 4 милиона като го кажат, и остават уния там, дето ми докарват, хайде да не казвам, че има дами, да не казвам какво ми докарват всеки ден, че хода при тях на работа. Как е иначе? Много добре, направо. Ти последна година ли си? Еми 12 клас, да. И на къде? Национална априлска гимназия. Априлска. А добре, после? След и в София, може би техническия с... Мейто. Тук Мейт не е. Не, Мейто, техническия техническия в София, да. Мейто в София. Това е много зор. Ще видим сега как ще са матурите и ще видим. С матурите тегли. Ще го измислим. Може би няма нужда. Ученици 12 клас, защото Те не искат да гласуват много. Именно, Виж, това е проблема. достатъчно е само това да им кажеш. Когато не гласуваш, казваш, аз нямам против всичките простоти и гадости, които се случват. Нали? Но проблема е, че аз от едната страна съм аз, който ти казвам, иди и направи нещо. А от другата страна са тия, които казват, сей си, хубаво, почини си, иди се, разходи се, излезте на кафе, не се занимай, не си губи времето. Няма да си загубиш времето, просто ако успееш да убедиш някого да знаеш и, нали, аз съм решил да подкрепа нея, но истината е, че самия акт, самото нещо, че ще отидеш да гласуваш е важно. Да, естествено, аз съм от нейния отбор, аз подкрепям нея, но най-важното е просто да разбереш, че това ти е начинът, човек. Тия там, където седиме, аз 40 години, аз съм от 43. Цял живот ги гледам. Отстрани, аз правя музика, не се занимавам с това. И си викам, ти изродите, не мога да ги понасям, как мога да няма свестни хора там? И отиваш и разбираш, че всъщност те са това, което хората са пратили. Да. А знаеш, що са ги пратили? Защото 4 милиона не гласуват. И има едни, които ги водят за ухото, защото иначе няма да има дърва, примерно, да се отоплява. И той му казва, или гласуваш, или няма имаш дърва за отопление. И други, на които им дават просто по 100 лева, и те отидат и гласуват. И ги гледаме и викаме, ти как мога така, не ми е така? А всъщност миналата година, когато беше въпросът дали въобще да се опитваме да тръгнем по процедурата за получаване на финансиране за априлска гимназия. Си спомняте, че тогава в старата сграда трябваше да се стои с якита, с дебели бузи. Така, беше много зле. И тогава всички казваха, няма шанс. Защото трябват 1,5 милиона. Никой няма да ни даде 1,5 милиона, не ги искаме от 10 години. Няма как да се случи. И ако аз бях приела общата нагласа, че няма начин, нямаше да се случи. А пък аз казах, не може да няма начин. И отидохме, опитвахме и казахме, няма да се тръгнем, докато не се реши този проблем. И ето, ремонтът е факт. Значи може. Аз ще ти го кажа по друг начин. Знаеш, какво услуга да правиш на него? Защото като е с яки, няма се види, че е тренирал. А така ще си и с късия ръкав и ето, виждаш ли, нали? Нали? Само че 12 клас в новата сграда и сега трябва да правим новата. Ти ми съсипа цялото такова, нали? Аз така си го... Ето, който е в старата... И чао тренирам, Тъмън конструирах цялата поема. И така, няма да ви досаждаме. Аз много ще се радвам да ни подкрепите, да подкрепите Ралица. И ако наистина успееш на някой малко да налезеш в главата, трябва да се гласува.